спалнята могат да се чуят най-различни звуци през нощта. Един от най-честите, особено в детска възраст, е така нареченият бруксизъм или скърцането с зъби. Това състояние се наблюдава при 14-17% от децата, при близо 12% от младежите в училище и при 10% от хората на възраст между 20 и 40 годишна възраст. Редица фактори предразполагат към бруксизъм. Кои са те? В студиото сега е доктор Венета Павлова, която е специалист по дентална медицина, която е специалист по протетична дентална медицина и дори се готвите и трета специалност да вземете. Така ли, доктор Павлова? Така е. Комплименти. Благодаря. Аз много обичам това, което правя и така го правя с цялото си сърце. Винаги си личи, просто блика като звездички в очите. Доктор Павлова, сега какво се оказва, че тишината в спалнята, както тишината в спалнята, така и странните звуци, могат да водят до доста осложнения. Какво се опитва да ни каже тялото или организмът, когато един човек до нас забележим, че скърца с зъби? Много често първата причина, която всъщност пациентите идват и съобщават, е, че някой е усетил от близките им, че има шум, който има от едно скърцане на двете с зъбия. Друго често срещано при нас явление, когато пациентите идват и не очакват, че имат такива проблеми, и след като направим стоматологичния преглед и съответния статус, установяваме, че е започнала било начална или по-напреднала степен, защото и абразията, и изтриването на зъбите се задълбочава с годините. Затова и апела е да ходят редовно на профилактични прегледи, за да могат навреме да установяват, ако имат проблеми с захапката и изтриване на съзъбието. Значи може да стигне и до изтриване на съзъбието. Ще поговорим с това, но дори един човек, например, в конкурентна среда, виждали сме и по филмите, и в живота, някой амбициозен, алфа човек, така стиска, то ми скръцна с зъби, нали, и челюстта придобива характерното излъчване. Това също ли е фактор? Точно така е. В повечето случаи непрегнатата среда. Да. Хора, които са в стрес, имат напрежение, хора, които имат амбиции, да. Страст да спечелят, много често води до едно стискане, контрактура на мускулатурата и оттам съответно води до това изтриване. Ако един човек го неглижира този симптом, има скърцане и го неглижира, до какви осложнения може да се стигне? Много сериозни. Какви защото, са те? Абразията, изтриването започва постепенно. Да. Самото начало е много по-бързо за болекаря да го овладее, защото само с поставяне на реставрации, на обтурации и пломбички, нещата могат да се върнат в изходното положение. Но истината е, че когато напредне, може да задълбочи, което води до значително понижаване на захапката. Оттам пациента започва да страда, тъй като челюстта се изнася назад, започва да страда ставата и започва симптомите, които се проявяват като болка, скованост, главоболие много често. Да, да. Болката може да иридира към рамото, към гърба. И тогава също вече е доста по-напреднал процес и някои чак тогава започва да търсят нашата дентална помощ. А тогава е късно. Какво ни носите за визуализация? Различни са методите, по които можем да започнем възстановяването към норма на захапката и всъщност да предотвратим това изтриване. Първия и така най-безобидния, най-хубавия метод е още в раното, когато се усети някаква абразия, да се направят шините. Абразия, нека какво това казват? Изтриването на зъбите. Да. Тоест това скърцане може да стигне до изпиляване на зъба, мало да изчезне и да стигне до венеца, така ли? Точно така. Има тежки случаи, които стигат, абразията стига дори до венец. Да. И тогава вече са много тежки пораженията. И в ставата, и въобще в дъвкателния апарат. Има ли хора, които изчакват чак до там да се изпили толкова? За съжаление има. Има. Да. Да. И по-рядко са, но има. Да. Да. Началната, инициалната фаза, с която след като се прегледа пациента и се установи, че има, трябва да търсим причината, т.е. да отстраним този вреден навик, ако може да има спокойна среда, в която да работи, да много често хора, които са в някаква загуба имат или тревога, също води от напрежение. Да, вътрешното напрежение. Стискане до зъби. След което изработваме шини. Шините са безцветни, те се поставят върху едното с зъбие, с които пациентите нощно време, хората, които страдат от бруксизъм, спят. По този начин това е един протектор, който пречи за изтриването на емайла, на зъбите и по-нататък и на дентина. В същото време много добре релаксира мускулатурата. Освен красота, е важна много функцията, т.е. да се стрива добре храната, за да не страда и стомаха. Казахте повърхностите за зъбите. Много пъти сме си говорили за това, че един зъб, като лекари, нали, че един зъб има 5 повърхности. И обикновено ние с четката сме свикнали да чистим 1, 2, 3, но всъщност с конците, всичко друго между денталното пространство. Нека да поговорим за това и за видовете четки, че едни мекички четки е доста по-щадящо да бъдат използвани в случая. Да, благодаря за този
този въпрос, защото той е актуален. Да. Абразията, освен от изтриване и скърцане, може да бъде предизвикана от лошо четкане, т.е. от неправилна техника и от неправилна четка, която е много твърда. И ако пациентите доста енергично, неправилно четкат, се получават едни ерозии в областта на шийките, така наречените клиновидни дефекти, да, при които се износва, почти се изтрива целият емайл и се стига до дентина. Там стои една лъскава повърхност. Това не е кариозен процес, да, но реално създава своите проблеми, да, защото те имат чувствителност. Тоест, четкането е изключително важно и затова профилактиката, когато отидат при хората, на които имат доверие, те най-добре ще разкажат какви точно въртеливи движения, в кои участъци трябва да ползват. Кой е правилният начин, сега колкото и да е елементарен въпрос, да си четкаме зъбите? Трябва да бъдат въртеливи движения в страничните участъци, да не бъдат хоризонтални и агресивни. А, рисува ми димна от коминчеве. Дечица, хоризонталните движения могат да се движат тук по тази повърхност, с която се храним всъщност. И винаги трябва от всякъде всеки зъб да бъде добре измит. Тоест, винаги от червено към бяло, както казваме на децата, или от венеца към зъбната повърхност, и винаги и тази част, която е навън, и отвътре към непцето, и тази част, с която се храним. И никога не трябва да се забравя, че трябва да се стигне чак до последния зъб в зъбната редица. До последния, дори дистално го наричаме ние, да отиде, за да може хубаво навсякъде. Но безспорно четката не е само достатъчна. Доктор Павлова, тежките случаи, вие как ги коригирате? Еми, когато така наистина е напреднал много процеса, тогава е много сериозен и дълъг пътя и изключително важно участието на пациента. Ние трябва да върнем нормата в захапката му, трябва да върнем нормалната функция, а и в същото време, когато възстановим с една хубава естетика, той ще може да се усмихва уверен. Различни са методите, най-често възстановяваме с циркониеви конструкции, в цяло и в горна и в долна челюст, и фасетите са един прекрасен метод, защото са много минимално инвазивни. Почти не се отнема от тъканите, а позволяват всичко това, което е изтрито, да бъде възстановено и то по най-естетичния начин. И на финал, вашия съвет, колко е важно да поддържаме стриктна, хубава орална хигиена, и три съвета. Вие споделихте много практични неща. Още нещо? Бих казала на вашите зрители, че вече денталната медицина е на съвсем друго измерение. Да. И смятам, че болката останала много далече в миналото, защото съвременните методи на обезболяване дават един комфорт. Втори съвет е да ходите редовно, защото профилактиката е изключително важна. Новите тенденции дори са 3 пъти в годината, на 4 месеца, за да могат да получават ценни съвети какво е състоянието на устната им кокина към момента и какво трябва да правят, за да не се стига до сериозни заболявания, пародонтити и други съществени заболявания, дентални. И човек винаги трябва да има съзнание за перспективата. Един кариес няма как да изчезне от само себе си. Нали? Един кариес може само да расте. И той стига до пулпит и загуба до пародонтит, загуба на зъби. До имплант. Да. Така, можем да спестим всичките тези осъждения. Да, и да се усмихват уверено, защото една усмивка дава не само самочувствие, тя е вътрешното излъчване на човека, а и смятам, че когато се усмихнеш на другия, правиш и него щастлив. Благодаря ви за усмивката, за вътрешното излъчване и за всичко полезно, което споделихте с нашата аудитория. Много благодаря и аз за гостуването.